Когато бях на 14 години, в моя град и в моя държава започна война. Тя беше достатъчно страшна. Живях в нея 2 години и половина. И да, може би не е с точно тези размери, с които е в Сирия, Ирак и така нататък, но беше достатъчно сериозно събитие в нашия живот. 1995 година успяхме да намерим един начин да се измъкнем от Босна. Пътувахме по така наречения синия път, който е тотално нелегален. По него можеха да се измъкнат единствено хора, които имаха финансова възможност за това. Което в една държава, в която вече 3 години никой няма никаква финансова възможност за нищо, освен така наречените военни профитери, трафиканти на стоки. Това за нас беше много трудно и много важно събитие. Качихме се на един автобус, пътувахме по някакви току-що изкопани от някакви международни военни сили пътища през планините в Босна. За тези, които не знаят, цяла Босна няма такива магистрали като в България и почти цялата Босна е като Родопите. Някъде по средата на нощта ни изкараха в гора. Тези от нас, които искахме да се измъкнем, автобуса официално беше за Сплит в Хърватска, но по средата на пътя ни изкараха от автобуса. Там платихме на едни други хора, таксиметрови шофьори им казваха местните, да ни закарат от мюсюлманска в хърватска част. Оттам преседяхме в една къща цяла нощ. Бяхме около 30 човека, основно жени и деца. Имаше и малко мъже. След това хванахме следващите таксиметрови шофьори, които да ни преместят от хърватската в сръбската част. В крайна сметка, след 5 дни подобни преживявания, се озовахме в Цариброд, където живееха тогава баба ми и дядо ми. И аз 2 години учих в гимназия там. 96-та година, точно преди януарските събития 97-ма, пристигнах в България да уча психология в Софийския университет по една програма за хора, за българи от чужбина, които имат право да учат тук. 5 години учих психология, преживях какви ли не неща в София. София тогава беше тотално различна от това, което е в момента. И 2001 година отново се озовах в ситуация да се чудя къде сега. Прекарах 2 месеца в Германия на гости на роднини. Повечето хора от бивша Югославия избягаха на Запад или в Австралия. Ние дойдохме в Цариброд и аз дойдох в София, защото вярвах, че това е моето място. 2001 година, след 2 месеца в Германия, прецених отново, че това е моето място. И този път вече си подадох документи за гражданство. От 2002 година имам вече гражданство на Република България. И моята кариера от тогава насам се развива в посока грижа за хората, грижа за организациите. Работих като мениджър човешки ресурси. В момента повече се фокусирам върху личното щастие на хората. Някак си с времето то почва да е по-важното за мен. Може би това е някакъв мой и личен и професионален път. Осъзнах, че организациите така или иначе са създадени от хора и се правят от хората, не от процеси, машини и така нататък. Нещо, в което вярвам като подход, в бъдещата си практика на психотерапевт смятам да се занимавам повече с психодрама. Тя е моят начин да помагам на другите да изразяват себе си. Вярвам, че нещо, от което обществото ни има много нужда, е по-щастливи хора, хора, които знаят какво искат, хора, които знаят как да работят и да живеят заедно. И за това, може би, една от любимите теми, по които правя обучения, е работа в екип, екипност и, може би, крос-културни различия. За тези 24 години в София и в България забелязвам огромна промяна. Има все повече хора, говорещи на най-различни езици. Има все повече хора, които правят невероятни неща и развиват икономиката ни, развиват хората, развиват нас самите. Има страшно много хора от България, които живеят в чужбина.
Мисля, че правим света по-шарен, по-красив и вярвам, че чрез образованието, чрез честен труд и взаимодействие и общи усилия можем да станем още по-хубава София и още по-хубава България за всички нас и за света, в който живеем.